Кой не познава в община Стара Загора Стойка Генова? Колежка с голям заряд, прекрасни идеи и много самодейци, които след малко ще покажат своите умения да готвят и да пеят. Добре сте дошли, приятели, и тази година. Добре дошли на Искра Борисова и Бистра Николова от клуб по битова техника. Единствен в страната с изпълнение на това място ще покажат умения да готвят кулинарната група при Народно читалище Димитър Наумов 1908, село Преславен, с прочутите преславенски гюзлеми. Ще видим и уменията на кулинарна група при Народно читалище Напредък 1927, село Пшеничево. Колегите ме казаха, че искат да изненадат гостите на събора с изложение на традиционни ястия от тяхното населено място и с приготвяне на селски гюзлеми и катми. Ще видим и как се прави най-българското ястие, наречено курбан, приготвено от танцорите и певците на представителен ансамбъл Нашенци. Добре дошла и на моята приятелка Славка Лазарова от село Горски извор. Тя се е подготвила и тази година за участие в кулинарното изложение на традиционни български ястия. Добре дошли на Международния младежки център и сърдечни благодарности, че се отзоваха на нашата покана да бъдат с нас в кът за младежки дейности. Той е първият в България носител на престижно отличие, знак за качество на Съвета за Европа. Присъжда се за постигнати високи стандарти в сферата на младежката работа. За нас е чест и удоволствие да бъдат на съпътстващата проява на фолклорния събор Богородична стъпка. Днес на това място колективи и индивидуални участници от страната ще покажат умения да пеят, играят и да готвят. Всички участници в живата традиция от махалата Добра среща ще получат грамоти за участие и предметни награди. Децата и колегите от лятна занималня при Народно читалище Христо Ботев 1952 от Старозагорски минерални бани са направили благотворителен базар. Той е разположен в близост до махалата Добра среща и средствата ще бъдат усвоени за построяване на дървена къщичка на детската площадка в населеното място. Да помогнем на децата да сбъднат една мечта и заедно да се включим в тази кауза с закупуване на ръчно направени изделия. За всички гости и участници, колегите от читалището на Старозагорските минерални бани се раздават безплатно билков чай. Те се намират в непосредствена близост до нашите кътове. Пожелавам успех и много настроение на всички присъстващи. И сега нека да открием с мъжка фолклорна група Жатвари при Народно читалище Димитър Наумов 1908, село Преславен, община Стара Загора, с художествен ръководител Стойка Генова. Моля за аплодисменти. Священная
see.